Това е Вимана, големия храм. Вътре се покланят на Шива, но аз Лингама. Аз не позволих да ми направят прасад или какво. В смисъл, те не са настоявали. Тук е на ЮНЕСКО, може да влезеш, но ако снимаш вътре, ще ти вземат телефона. А тук видях на излизане нещо много интересно. Това е Вимана, е самолет, означава самолет. Ето това е точно причина, това е древен в Пураните летящ обект, което, нали, учените отричат, че е имало в миналото по това време, нали, нещо от техниката, защото са така мислят, отрича науката официално, но това е, както каза индуиста, който е мюсюлманин, нашия водач на групата от Южна. Това е самолет, Вимана. Тоест не товарим, той е храм, означава Вимана, от Пураните самолет. А виждам сега, аз сама влязох, те не влязоха. Вътре това е навън, но от тая страна не сме идвали чак догоре. Това е като летяща чиния. Ми прилича. Точно Вимана, това означава, ето.